Дали ще разкажеш или аз? Ами аз ще разкажа един Слушай, вид. Значи... Циганка и циган им правили секс на един строеж. И циганката била цикъл, а той циганин това свършил. И метнали те кондома през някаква къща, братле, и някакъв дядка... Не мога да разкажа. Някакъв дядка бате намерил употребения презерватив и го влизал и каза: младите в днешно време остават най-хубавото от кръвопийството. Моля се, това не го кажа. Много красив и вкусен вид ни разказа, Цвети, благодарим за което. Кървавицата ли ядеш? Аре, чао!